коците, който се плете с най-малко совалки 4, се нарича синджир. Плете се като плитка с 4 косички. Невъзможно е да плетем с по-малко от 4 совалки. Всъщност, това са два конеца и всеки от тях е навит в двата си края на една совалка. А ето как става съединяването на елемента, който плетем, към вече изплетената част.